Добре, и тук сме отново. Здравейте всички, добре дошли в Dungeon Siege 1, карстото на е подземна обсада, така. И току-що напускаме вече най-накрая гоблинския цех. И ето, глава 5. Ancient Evil. Древно зло. Древното зло. Да. И ето вече сме навън. Дойдохме тук сега на някакъв плаж. Чувам чайки. До гората, който е. И тук има ама стражари. Легионери. Войници. Tentacles and teeth. The flashing lights. So many dead. Why so many dead? Пипала и светкавици. Тоест, да, светкавици. Защо толкова много умрели? Нищо са видяли. By the shield of Azunai, were you sent by the overseer? Our detachment was sent from Fortress Croft to seek emergency from Glacier. Изпатени са войниците от крепост Крофт, да видят дали идват допълнителни войски от Glacier. Крепления. 4 days ago, a terrifically powerful necromancer calling himself Gresh appeared and laid into us with an army of undead and rock at his flanks. Някакъв некромант Греш ги е нападнал. Греш, помните ли? Кръговете, малките уния, с които се биеме в началото на играта, те викаха да живее Греш. Значи, това е техния командир. Ага, и с дрог. Допълнителен дрог. Това е с други същества, които после ще видите. Блокира достъпа ни до замъка Еп на изток. Six of us used the old temple route to sneak past Gresh, but we ran into one of his tentacle guardians. It tore us to shreds. Somehow the two of us escaped to here. But now there's no way we can let Legion reinforcements to Captain Tarish in time. I don't know who are you, but if you're as capable as you look, I don't think Gresh would be expecting reinforcements of your kind. This may be the lucky break. My comrades need to stop Gresh before he kills us all. Aha. Така, значи да победим некроманта Gresh, който напада крепост Крофт. Значи тия двама войници са опитали да дойдат до тук, да търсят помощ, но някакви същества с пипала, просто ще ги видите. Някакви гадинки са ги нападнали, само те двамата са оцелели. Така че, оп, какво беше това? Още рибки. И обаче са по свирепи от миналите. Хоп, не. Чучето нападаше с пръчката. Защо ли ръждат като лъвове? Интересно ли? Така. Добре. Имаме достатъчно отвари. Плюс това знам, че много наблизо има пазарчи. Поредното. Но първо нека видим какво има тук на плажа. Чайки, които не мърдат. Стара игра.
войници. Стражарите. Така. Значи само те са оцелели. Били пратили тук някакъв. Е голяма група, но никой не е оцелял заради градинките. Защо бягате сега? Опа, не. Опа, тия удрят яко, а? Само да дигнем магиосника на крака. Biker's Post, Fortress Growth, да, пътя насам. Ага, ето ги пак и тия. И от ние големи комари, които видяхме в началото. Тая не е лоша. Арни, нападай. Така. 6 допълнителни точки броня, 17 жизнени точки. Да, определено тази е по-добра. Супер. Вършим и останалите гадинки. Много. Има и вълци. Проверявах просто силата и ловкостта на героите. Пада магаренцето. Защо всички искат да нападат магиосниците? Чайките не мърдат, интересно. Ха-ха-ха.
Така. И тук има още някой друг. И сиви вълци. Не, черни, черни вълци. Не, не има гиосниците, моля. Така, добре. Какво стана? Капан, смъртоносен. Ужас. Убиха Кродак. Арни, не. Убихте Арни. Защо? О, това беше много гаден номер. Леле, това беше гаден номер, да. Всичко си е на място, нали? Да. Добре. Разбрах. Значи така ще бъде. Това го нямаше в нормалния Dungeon Siege. Transform into the troll. Кое ниво си ти, между другото? 27. Да. Забавно. А, между другото, ако се сещате, това е тая картинка, показваше в началото на играта. Това беше, което виждахме. И тия руини. Да. И тук се връщам отново в началото, да, тия са двамата. Сега просто да огледам. Евентуално, ако има нещо, което сме пропуснали. Не, добре. Значи можем да продължаваме по пътя на горе. Все още се смея с това, че се случи на Арни. Crystal Club. 80-94. Не. Твоето е по-добро. Твоето си е доста по-добро. Тук нещо да има. Случайно. Не. Тук долу няма нищо, съм сигурен. Угу. Не, тук не може да се качим. Lightning Blast. Светкавица.
Amulet. One to range skill, 55% шанс да блокира стрелба. Атака отдалеч. Да, ще го дам на Олора, а този ще дам на... Не на него. Кой няма амулет, още ти нямаш амулет. Ето, заповядай. Растенчето. 21 точки, жизнени точки. Добре. Можеш ти да го носиш. А, Lightning Blast са ми. 70 карицата. 36-то ниво. Добре. Ти си 300 в момента. Ще стигнеш. Евентуално. Дойде магаренцето. Сам не мога да влизам в гората. Насам още нещо да има. Освен някой друг капан. Не. Тук няма нищо. Абсолютно нищо. Добре. А, тук долу имаше едни бурята. Не се струва да слезам пак, да се връщам обратно за тях. Някой друг лев му е да взема от там. Това е. Така, добре. Значи се връщаме и отиваме към гората. Да. Тук. Ето. Ще запази играта. Супер. Ето, че тук има още от тия. Волчо. Да. Това е. Добре. Опиколих всичко. Истинното съкровище или тайна, която намери до сега, беше този капан. Ха! Циклоп! Горски циклоп. Интересно. Ето, че идва. Масив клоп. Той 15 за 125. Силата и 7. Никой няма такава сила. Да, супер, но никой няма такава сила. В момента. Още от вас.
Така. Значи насам няма нищо, не може да се ходи. Добре. Да се знае, Кумчо Вълчо. Георн направо го разцепи. Ларк. Уха! Зурас катана. Exoskeleton Visor. Dexterity 50. Ужас. Никой няма такова нещо. Катана. 60-80. Моето е по-добро, определено. Е да напия и този. Хоп. Да видим какво има и тук. Dancing Zap, това също е доста обикновено заклинание, не много добро качество. Така, оп, да видим какво има тук. Също е за продажба. Няма място дори за... За нищо няма място, вече. Спешно трябва да продам тия неща. Риската. Човек, кой иска това? Интелидженцата за магиосници. Е само да видя как изглежда. От чисто любопитство. Така, насам още нещо да има. Не. Това тук е едно езерце, между другото. И ето тук има една къща. И тук се крие един... Един човек, който ще даде една задача. Това не е пазара, но този е неговия като бизнес партньор. Нещо такова. Милорд Thane and I have been supplying a group of treasure hunters who were delving into the Flood Dungeon west of here. Might you be headed that way?
They stopped showing up a few days ago and never gave word. Customers, especially if we don't know where to find them. If you happen to see them, tell them you appreciate their business. If they close their accounts. Ако се затвори сметката. Да, има ли някакви клиенти тук, които редовни, които са изчезнали при няколко дни? Златотърсач, търсач на съкровища. Please come back and tell me, да се върнем и да му кажем. И it will be most unfortunate to have lost all their high value patronage in these hard times. Да, жалко, ако сме ги загубили. Find out what became of Dane's customers. Да, да намерим клиентите ми. Това е задачата ни. Как този стои тук в тая гора с една отворена врата? Много ми интересно. Майки предвид, че тук има всякакви гадинки. Така. Златотърсачите са изчезнали, трябва сега да ги намерим. Вълчо. И ето тая другата къща е на Тейн, т.е. шефа. Не, тук не, малко по-нататък. Ето тук някъде. Ето тук. Първо видим обаче какво друго има наоколо. Вълци. Добре. Да, нищо друго. Добре. Така, значи отиваме вече към Thane, т.е. човека с парите. Няма място за повече неща. Това, ако може някой да го вземе, не. Що знам, че за харбалетите се плаща добре. Скъпи са. Така, да. И от тук дойдохме. Тук е неговия партньор в другата къща, да. И още някой друг. Кома? Да огледам първо наоколо. Случайно, ако има още нещо. За избиване. Да, някой друг комар. Добре. Така. Сега вече можем да отиваме на пазара. Чух комар някъде. Добре, после ще се занимаваме с него. Влезте, моля, всички вътре, дори и магарето. Не искам, докато пазарувам, някой да ме нападне. Хоп, така. Thane. You've not traveled the best circles, but there can be some margin in lower-end goods. My assistant and I have just finished with a party of foolhardy sorcerers who were found up the road near the temple. There were a few items among their effects that might be of interest, but we've yet to get the unfortunate odor off them. Surely that won't be a problem for people of your station, Тарикат. Така. Какво предлагаш? Dragon Scale Mail 41 сила. Нямам толкова.
Не предлага нови брони. Предлага тези 116, но тези мога да и дам на стрелците си, макар че те имат по-добри. Това... Combat Magic. О, това е идеално за джуджето. Това за джуджето е просто идеално. Хоп. Да. Така, както и да е, нека първо обаче си продам всичките неща. Ненужните. Тук вече цените са доста високи, както виждате. Така, така, това... Да, тук разрешава се да имаш повече от 1 милион. В старата игра не можеше. Така. Магарето е вече празно. Така. Само тази броня се предлага. 303. 303. Ага. Мога и някой каска да взема. Тези не може все още. Така, 14 защита, т.е. 17 и 12 жизнени точки. Това е по-добро, определено. Ето. Рицарска каска. Това продай, продай. Така, така. И това... Това не е голяма работа, само заради защитата. Чакай, не съм свършил още. Така. Продай, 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 продай. Така, тази давам на Георн. Който ще може да използва тази много скоро. Ще купя и тази. Така, това. Ръкавички някакви не можем да си купим. Всички са декстерити. А, ето това им иска сила. Ето тия бутушки. И тия ръкавички. Няма друго. Не, тук има нещо. Декстерити 23. Защо? Грешка. Към бутушките. Не. Intelligence 39. Да. Така. Ще купя тези бутушки. И също така... Да... Твоите са добри всъщност. Не, ти не са кой знае какво. Да.
Няма други такива потушки, за жалост. Та. Тия са сила 36. Мога тези да купя, да. Евентуално ще ги използвам. Тия са вече за магиосници. Едно за strength. Тоест, например, ти можеш да ги използваш. Близо си до това, да. Ще огледаме. Първо обаче, нека продам всичко останало. А, едно за strength. Улора. Улора е много близо до нехлагачката. Само трябва малко още да качи сила. Ще й дам това оръжие. И ще може да ползва нехлагачката. Супер, значи ще запазя това. Тогава това мога направо да го продам. Както и това. Това. И това. Гранатомета не ми трябва вече. Дай го на нея. 37 сила, докато когато стигна до сила 37 ще имам много добри, по-добри предмети. Този. Така че ще го продам и него. Това. Да, другото може да запазиш. И ти. Така. Да. Така, добре. Значи, до тук с броните за вас, мисля. Това са моите работи, като аз продадох. Това не е, но... Това дава повече защита всъщност. Така, добре, дай да видим за вас. Това ли е най-доброто, което можеш да ползваш? Май да. Добре. Това, те са много добри. Всичко е направено тук с стелци, както виждате. Тази броня може и нея да купя. Едно ниво природна магия. С нищо не помага това. Ловкост 50. Аха. Са същите. Да, същите са. Видим нещо, което да предлага ловкост. Ловкост. Не. Не, просто моите са по-добре. Просто моите са по-добри. Интелект 39. Ау.
Добре. Така. Магиосниците. Нещо за тях. Неговите ръкавички са много добри. Съмнявам се, че ще намеря нещо по-добро. Е. И бутушките. За теб може нещо по-специално. Шапките. Не, добре. За сега така. Щитове. Сила 38. Ау. Не мога още да ги ползвам. Добре. Бие. Това е по-добър. Малко по-добър. Или този. Този, да. Добре. А за магиосниците мисля, че нищо друго. Не. Не. По-добри работи. Добре, да видим оръжията. 99-134. Така видим едноръчните. О, да. Това е много добро. 78-111. 88-100. Това е двуръчен меч, обаче. Two-handed, да. Яко. Acid и Lightning. Киселинна атака и светкавица. Да, определено това е по-добро. Накродък. Или Арни. 71-100. Да. Това е по-добро за теб. Този меч. Този меч, той е двуръчен. Всичките са двуръчни, повечето. Този не е, но е слабичък. Да, и тези тук също са така слабички. Но както виждате, Арни качи малко повече сила, по-близо е до сила 30, колкото и Гьорн, а Гьорн беше по-напред от него. Това показва, че едноръчните оръжия, в крайна сметка, са по-добри. Но пък и двуръчните не са лоши, не? Какво друго мога да подам на него, освен... Това е много добро. Страхотно оръжие. Мога да купя това на Светлана и да дам това на него. Или този меч. За да му купя този меж за сега. Това е по-скъпо.
Не мога да повярвам. Това също е двуръчно. 152. Или освен да му дам това. Fear damage. Не обичам да ги плаша така да бягат. Нещо друго, това е, че са моите бутуци. Да. Да, добре. Това е много добро. Се две не. Това беше моето оръжие. Ще му оставя това, мисля. Да. За сега това. Или този меч. Там дам един одноръчен меч. Това или това. Ще го оставя с меча. Ей така, за кеф. Така, да видим за стрелците, можем ли да им купим нещо. Харбалетите, не сме толкова далеч от тях. Но аз искам да ползвам унехвъргачката. Унехвъргачката, ако забелязате, е по-силна от всичко това. Всичките тия харбалети. Лък. Да. 134, така това. 100 до 109. Този лък ще дам на Нейди. О, не, момент. Има и по-добър. Има и по-добър. Има и харбалети. 85 до 107. С бърза атака. Или лъка. Лъка е по-добър. Ще и дам този лък. Така. И на магиосниците. За вас нищо. Предполагам. Добре. Така. Заклинания. Да видим тук нещо може ли. Все още не съм намерил светкавица. Flame Shield. Blockstone. Multispark. 65 до 81. Не, май моето е по-добро. Огнена стена. Това е добро, обаче много
мана харчи. Не, ще се запазя старото заклинание. Да, така мисля. Добре. Остава само да купя някои отвари. Светлана няма нужда. Георг. Малко, мога да му купя. Хоп. Арни. Сега вече ще продам старите отвари и ще купя нови. Хоп. На стълците ни им трябва повече. Така, магиосниците. На тях само по едно рече ще купя, ще им купя повече мана. Хоп, не, не от тези. Едно реч от тези. Мисля, че в момента сме доста силни. Добре. Така. Готови сме да продължаваме напред. Така. Готови сме с новите предмети. Тук запазвам играта. Така. И можем да продължаваме напред. А, имаше автосейв тук. Супер. Още един циклоп. Transform into troll. Магиосника ми да се превръща в трол, защо пък да се превръща в трол? Между другото. Нещо, което отдавна не правя. Супер.